Здравейте, уважаеми зрители на БНТ! Аз съм Пламски и наскоро пътувах с БДЖ. Да, знам какво ще си кажете. Какъв авантюрист е този Пламски? Как смело се хвърля във всякакви приключения. Сигурно ще има и такива, които снизходително ще заключат. Като си има време да си блъска главата по закъсненията да пътува, будала. Уважаеми зрители, аз напоследък време си нямам много, но не мога да се откажа от пътуването с влак. Според мен то е задължително, ако искаш да се занимаваш с творчество. БДЖ-то е вдъхновило не един поет и е дало начало на множество романтични, саркастични и екзотични приказки. Удобните и просторни купета са приютявали артисти, лекари, работници, поети, разбойници, полицаи, оптимисти. От влаковете на Българската държавна железница човек рядко излиза такъв какъвто е влязъл. И често излиза с намерението никога повече да не влиза. Да, но БДЖ-то е като наркотик. Има нещо гнило в цялата работа, но винаги искаш още, защото никога не знаеш какво може да ти се случи по пътя. Когато пътуваш, цветовете се променят, възприятията изкривяват, олекваш и ето, вече си се превърнал в глухарче и нямаш друг избор, освен да се оставиш на течението във вагона. И тъй като аз съм един от пристрастените, здраво хванат в примката на опияняващия аромат на нещо като урина, премесена с мазен аромат на сдъвкани банички и случки, избрах да се отдам на това измамно удоволствие и да се пусна в нов трип. Някой друг път ще ви разкажа за това ми пътешествие, то определено беше доста интересно, мисълта ми е друга. Както разбира се знаете, преди един ден и 125 години е открита ЖП линията Русе-Велико Търново. Датата е 8 октомври 1900 година. Ако се чудите защо ви припомням това значимо събитие, то е защото докато се подрусвах бодро под звуците на Тутув-Тутув-то сам със своето кафенци, чийто уникален чаромат се бореше неуспешно с миризмите на забравени мечти в купето, се замислих. Какво ли са си мислили строителите на тази ЖП линия, която, забележете, е построена само за 3 години? И като казвам строители, имам предвид визионерите, които стоят зад проекта и разбира се всички по линията зад тях. Дали са си казвали, как един ден всички ще псуват българската железница, защото ще е студено през зимата и непосилно топло през лятото? Или пък са си мечтали за това, колко нередовни ще бъдат влаковете, как ще се отклоняват от разписанието с по минимум час и как вътре ще ухае на урина и забравени мечти. Ами да ви кажа честно, не мисля, че това им се е въртяло в главите. Да си го кажем направо. БДЖ-то е в крайно окаяно състояние и е крайно време да върнем българската държавна железница на българите. Класация ТОП 3. Как да направим БДЖ-то велико отново. Номер 3. БДЖ Experience. Нов туристически продукт. Продаваме го като топ атракция на чужденците тип Survival Adventure. Ще стане хит, нещо като Escape Room, но без опцията за избягване. Или пък Виж България, ако успееш да стигнеш. Също така и Train to Plovdiv, The Bulgarian Hunger Games. Всеки, който издържи цялото пътуване, получава и сертификат. I Survived БДЖ-то. Номер 2. Ароматна колекция BDG Essence. Както като пътуваш в самолет ти се предлагат разни парфюми, така и в БДЖ трябва да въведем този търговски елемент. Само че ние тук ще заложим на авторските аромати. Нов бранд парфюми, вдъхновен от истинските миризми на железницата. Баничка номер 5. И детойлет. Буквално. Номер 1. По-малкото е повече. Тук залагаме на елементарните неща. Влакът тръгва на време, кондукторът е усмихнат, тоалетната е чиста, кафето е истинско, климатикът работи през юли. Тук малко прекалих. Това беше всичко от мен, уважаеми зрители. Сега доглеждам 100% будни и отивам на подуене да си купувам билет.